почвам и тело. И ако Айде. може да сложиш някакви слушалки, се чува ехото. Ау! Трагичен май. Викам, трагичен съм май. Май, някой е добър, а? О, и аз сега ще покажа. Чакай, аз съм видял още и хедшот. Ти си хакер, майн. Сега ще видиш като сваля един лоу хак да видиш. През от моя спаун ще целя с хедшот. Абе, куста! Ей, гламов. Чакай! Оле, как ти го забучих? И такъв е, такъв тръгвам да си слагам за гушите, защото... Ла. 9 патрона, трябва ми стигнат, а? Ще ми стигнат, не, ще стигнат друг път. Но, все, брат. Най-после. Най-после да те убия аз. Как се дропва? О, яс, гледай сега какво ста. Колко стана? Не знам, ама само познай какво има в мен. Не, нещо пак ще оправя. Оле, това е било много лесно, бе. Това клашник бил много лесен, аз казах, че толкова лесен, гледай какво става се. А, къв това финир тук е? Ко правиш там, бе? Кво? Маска ти кам, че калашника е лесен, ти не ми вярваш. Кво, пак е за това, ще ми влизаш нещастни? Зад мен ли вървиш ко... Абе, брат, аз те целя! Кова целиш ти, бе? Ти си слаб, бе. Аз хубаво, че взех калашника. Аз ко бях по-рано терорист, знаеш какво ще те направим? Ауе, е сега ще кажа със снайпера. Снайпера, шо си бот ще игра със снайпера. Хубаво, бе. Оле, как те лепнах! Е, чакай да ти пъти вече се. Да ти бе, ти пъти си ми ще рецепти вече. Шо това е се, ти му дата, бе. Много смисла би двамата често. О, къв съм спамер, а? Къв съм спамер, гаден. О, сега ще оправя с тебе. Добре, да, идвай. Чакай малко, не. Няма да чакам. Е, теб ти е лесно с това крив калашник, бе, човек. Аз като нямам калашник, какво да правя? Семката ще пробвам да те убей, после като ти взема калашник. Не мога. Ти си... Айде да сменим отбора. Айде да сменим отбора, ти какво ще кажеш? Не. Ме хубаво. Ей, аз това не би спарили, бе. Аз това не би спарили, аз съм беден човек вече. Аха, откъде си дойде? Аааа, дайте бе да сега. Бързо, бързо, вземи калашник! Оле, на секунди, човек, на секунди. Ей, сега ново ли, бе? От кой влизаш? От кой влизаш? А? От кой влизаш? Да, влизам от... от Counter-Strike. А, и аз слезах терорист. Еми, тогава такова е. Тогава те се смени. Смени го. Как се следиш? С запитайката. Айде. Айде. Еми, запитайката и... Какво не става тесно? Оф, а не... Ето е мъто. Извиня, мъто е. Ах, много си тъбе. Ах, какво стане? Мале, трябваш да сложи фейскам за клипа и следващия път. Фейскам за клип ли е глупак? Да си пусна да ме гледат колко съм грозен. Мале, майко... Те са опасни, няма ти гледат клипа, бе. Така е, те мен няма гледат па камо ли клипа. Те обратното да. Те клипа няма да гледат па камо ли мен, а. Я сега ти разтворя глата. Ко правиш там, бе? Брат, аз та целя тъпя, за какво взем тъпя дигал? Защото си слаб, стигам го за това. Кво? Защото си слаб. Аз ще оправя тебе сега. Къде си, бе? Ко правиш там, бе? Сега ще разстрелям. Айди, де, ела. С... Йо. Сега знаеш какво ще разстрелям? С кво? С дигалчето. Само с дигалчето. Дай да те видим, де. Дай да те видим. Ма тебе та няма мишко тъпа.
И ти къде залагаш бомбите на колопак? Какво си тъп, бе? Братецка са нам... Ще се оправиш ето ми? Ма няма да е скоро. А къде си, бе, колопак? Тетко, няма те намера, къде отиде, бе? А, ви глед, откъде се скрил, бе? Няма да играм на Кримс, аз да не съм. Как ти решиш, аз играм на да, тетко, няма да се оправиш. Ай сега мацина търси, де. Хубаво, де. Гало пак. И ще това правя с един патрон. Ако можеш. Ще много скопна, де. Ма къде си... Ага. Ма къде си е това един плетен таз? Ах, какъв си мизерник. Глупак. Е, тетко! Къде си, бе? Ари, бе, маме! Къде си, бе, Лайнар? Не знам. Ау, мале, къв си бухук ти. Аз ще опра. Кво, пак ще кемпиш? Мале, мале, какъв си бухук, аз си през... Аз си слагах това. Келеменце, просто. Йо, йо. Собак. Фу! Колко път те убих до себе, колко път те убих до себе. Ей, пак те убил. Ти си... Абе, ти си... Ти си кемпър мръсен. Я мръсен ги път, бокук. Във, аз съм най-добър. Аз съм се скрил, аре, яма, намери тоя път ти. Ми целия лап ще обърне и ще намеря пак, бе. И пак ще намеря и пак ще убия. Защото си слаб. Да. Нали знаеш, че... О, ма аз като загуба, аз като ми мини времето, то ти печелиш. Чай, тогава те намирам по-бързо. Да се намирам по-бързо. Отпускам шифта и даблото с калкулит за даблото пръста и един път на шифт и един път не на шифт. Нямаш време за шифт, глупак. Щом нямам време. Не, бе! Абе, брат, сега, бе! Това не е честно! Какво не е честно? Играеш по правилата тоже. Мале, ви ти къв букук си. Да чакаш толкова време и накрая да ти пандат бомбата. Как е? Абе, брат, това е тъпо, бе! Бах ти глупака! Какво да играеш с тебе? Ти ни кадърник. Бах ти циганчето, брат. Бах ти циганина, брат! И накрая ти казах, пак ще умреш. Няма, искам сега да ме търсиш, глупак. Никога да търся, бе. Ще ме търсиш, бе да залагаш бомби, цигани. Дерек си ти залагам бомбата, хищни му интересува. Бах ти тапака си, брат. Що? Що ти тапак? Бах ти глупака. Не, това бе, ей, трябва да взема Desert Eagle, ама взех някакъв друг. Просто. Ти си глупак. Ми скликнах, какво да направя. То ми лагва компютър на кучи на 1.6 му лагва. Викаш пари няма. Йок му. Цицко, цицко. Аре, човек, топи сурят. Аре.
И ти пак с някакъв... На хули да спиш. Да спиш. Ще спиш ти и сега след малко споко. Директно, не е един път, един път съм бил терорист и виж косна. Направих тази да си барвам шити да се ли. Но ти си имаш хубаво оръжие, вече аз съм с 150 лева тук. Чудо, кое е по-напред да взема. Глупак. Ей, колко стана, бе? На много. На много, еми аз съм без оръжие, какво ти кажа. Ти става пак за това. Ари, ама вява ми да те вие кош направиш се. Айди де! Айди де! Мади де! Не можеш. Той аз ако бях 30 ме, ще ме лесно с това калаш ли да ти имаш. Мокки ме, мокки ме. Как се скача тука в тая игра, човек? Та пак. Но си тъп. Така е. Пак ли ще ма кемпиш, бе, жена? Ами аз съм с пистолет, какво да правя, нямам избор. Как ще го оставя това в YouTube, ти лут си? Няма да сложи цензур. Ми ще сложи цензур, това е ясно. Чаеш, тук по една стълба не мога да скача 30 пъти паднах. Тъпък. Ани бе, глупак. Къде кемпиш пак? О, но то сега... То сега ще спечеля, като ти не направиш нищо по въпроса. Къде си е, мишко мръсна? Скрил съм се някъде, не знам. Поне не ми се бе бомбата опът. Но това бомбата е в тебе, между другото, ако не знаеш. А! Не ще ми кажа, Цецко. Не трябваше ти кажа, ама. Ма знам къде си. Кой ти кажа? Ма аз те видях. Ма аз съм с пистолет, и кого очакваш, но ясно, че кемпа. И съм и кемпа, мърсен. И съм и на 80 кръв, защото паднах 20 пъти от една стълба. То пак. Пулен. Кво аз тук ще да слагам? Много добър, ще да слагам бомбата така. Мале как кемпи цяла игра, бакука мръсен. Нещастник. Ай, сега аз кемп, ай да те видя. Нещастник. Тъп. Букук. Йо. Той сигурно сега е кликнал, мишкара. Нали бе, тапак. Ей, мали ще бъде, ти кем? Бати жената за кемс. Ти си слаб пък. Добре. Пичуи сега цъкам 1.6, после следващия епизод гол. Дигаме лево. Виж го е, виж го е, виж го е. Пълен нещастник. Кемпи само. Да ти отпреди малко повтаряш. Не мога. Преди малко повтаря. Преди малко повтаря това. Пак ли кемпи же, ма***а ти келищо? Не е забавно да играеш мен, а? Кай? По принцип да. Ще кемпи ми, ай сега и аз по кемпа. Яла де. Айди, яла де. Ох, тежко. Що та оправя с теби? Фо, фо, фо. Ари, сдига, лека болк, лека ножка. Топа е си, взе и оръжие сега. Няма страшно. Няма, ми викаш, ей. Няма страшно, ние сега теб ще опрем. Яла де, яла де. Идвам, идвам. Галфон. Кой? Галфон, галфон. Затова взем двойна такса за убийство, разбираш? Сега си кемпил, бе. Мале, аз взем назади. Но какво да правиш, като слаб? Като слаб, какво да правиш? Аз това. Кажи де. Но си тъба, брат. Ще поудивам. Ма ти си клекнала ли, бе? Вай, какъв бот стана на въпрос, бакук. А, чули ма? Ай, кипи, аз не игра с тебе, бе. Що? Що? Си пълен нещастник, що? Ай, сега сериозно, дай, сега сериозно. Няма да кипи. Ай, вземи се, стегни малко да... Еми ти като си слаб, какво да кажа? Кво?
Ай сега аз тропам, аз тропам като коза, няма страшно, като кон тропам. Аз съм пистача, бе! Еми, купи си нещо, ако можеш или не можеш, защото нямаш пари. Няма да са хилич, има. И къде си? Тропам от някъде. И пак седна, а? Пак седна, вика. Аз какво да игра, бе? Аз се махам това игра. Ай, последен да те разпукам. Сега ще игра само с пищак да те унижа малко. Добре, добре. Ти достатъчно се унижи вече до тук. Къде си? Не знам. Чакай. Сега при мен не си, къде си? Ама де. Тропай де, аз не те чувам. Е, то аз мога, то кой е казал, че мога да цъкна shift. Кво? На колко? На 28. Рейдж квитвам. Мисля, аз 20 пъти да бях умрял, аз чаях да рейдж квитна още много по-рано. Мисля, че колко пъти умрял, сега 30 пъти умре. И повече ли? Да, брат, аз тъчеля, няма да играя. Аз съм на едно кръв съм, бе. На едно кръв съм, какво да направя? Ето, ти си. Аз съм на едно кръв, какво да направя? Си слаб, брат, какво да ти кажа? Ама ти си още по-слаб. Не си. Ето ти си го знаеш поне. Знам. Ай, тропам. Слушай, аз тропам. Тропай. Няма кой да ти тропа вече. Що? Ей, ти лев, наверно е. Еми, това беше от нас за този епизод. Благодаря, че гледахте този дълъг тъп епизод и чао.